Разбира се, че трябва да започнем с добрата новина. Шансовете астероид да удари Земята се увеличиха. За съжаление, по-надолу става ясно, че този купон е програмиран за 2032 година някъде, а до тогава ще трябва да си избираме сами от какво да гинем. Нека не се отчаиваме обаче, защото изборът е богат. Зимата ни изненада, февруари месец има сняг, тотален шок. Антон Хикемян се снима по улицата и вика, че всичко е гадно. Не може така песимистично да се говори на хората. Стига сте ги паникьосвали. Всичко си е както винаги си е било. Амен от перформанси. Като толкова ви се твори, съберете се, изпейте песен, хванете се за ръце, лека хореография и напуснете страната. От летище Васил Левски, порталът за бягство. Удачно е най-доброто място в държавата да е кръстено на апостола. Евала на президента. Бойко Борисов. Цитат от 19 февруари 2025 година. ГЕРБ не е в управлението. Бюджетът е готов, ама го върнаха за леки корекции. И то защото Пеевски не би могъл да позволи някой да се гаври с пенсиите на хората. Този Робин Худ. Край, сега си го представям в чорапогашник. Комедиен актьор, реалити звезда и отличник от КГБ се чудят да спират ли една война или да почнат 6 нови. И това не е виц. Джей Ди Ванс е размахвал пръст на Мюнхенската конференция по сигурността, обяснявайки много отдадено как Европа била отстъпила от принципите си. Назад в годините настоящия вице-президент на САЩ нарича Тръмп Хитлер на Америка, тотален измамник и морална катастрофа. Нищо чудно, че Бойко му подаква, самия той е шампион по скоростно обръщане на лопата. Сутрин казва едно и още същата сутрин твърди точно обратното. Би това Джей Ди Ванс. В новия епизод на сериала Бюджет Битак в Народното събрание. Асен Василев подари калкулатор на ГЕРБ, Делян Добрев подари розов маркер на Асен Василев. На мен ми е свършил тонера за принтера, ако ви се намира. А защо розов маркер? Защото нали да намекнем, че някой е гей. Тая нивото. 5-ти клас, някъде 6-ти. Също така, Делян Добрев по посока на коментара на Асен Василев върху бюджета казва следното. Женската истерия от тази сутрин не я свързвам с определен период от месеца, колкото с това, че липсват 500 милиона лева в бюджета. Значи, Асен Василев е жена и е спаднал в истерия, но Делян Добрев по неясни причини всъщност е наясно с менструалния му календар и ни уверява, че тази истерия не е породена от мензиса на Василев, а си просто истерия. Така, това ви го обясних. Бюджета не мога ви го обясня, това вече никой не може. Майя Манолова пак има участие днес, ако няма какво да правите, макар че по телевизията ни е пълно с чудесни предавания, които ни приканват да ги гледаме и да се забавляваме. Отгаднете годините ми, познайте професията ми, какъв ли беше текстът на тази песен? Имитира някой известен, защото има смисъл в това. Гледай Ергена, защото как може да не гледаш Ергена? Гледай го, дай Ергена, дай комедия, дай предаване, дай! Оп!